Максимум 3 мандата да имат кметовете на общини в България. Такава промяна в закона за местното самоуправление ще подкрепят от политическо движение социал-демократи. Предложението ще бъде обсъдено на коалиционния съвет на БСП Лява България този месец. Продължителните мандати, които печелят кметовете, имат не само положителна насока в това, че развиват съответната община, но имат и своята така негативна насока, свързана с това, че свързват политическата и икономическа власт и се създават определени схеми за корупция, от което лично тези лица се облагодетелстват. Друг въпрос пред коалиция БСП Лява България, от която социал-демократите са част, е ограничаването на незаконната сеч. Според Елена Нонева, идеята за създаване на електронен билет не е удачна. С издаването на един билет той има трайност 12 часа, като в съответният билет е записана съответната и кубатура, давам за пример 10 кубика. В рамките на тези 12 часа, ние, разбира се, без помощта на служители, които работят в системата на горите, могат да бъде привозвана многократно дървесина по 10 кубика за тези 12 часа, не само тези 10, които са отразени. Други мерки за борба с незаконното изсичане на горите са да се завиши контрола при назначаването на служители в горските стопанства, самите работници във фирмите, които имат право да секат, да се квалифицират допълнително. Според социал-демократите, унищожените от бедствия гори са много повече от залесените територии, като няма гаранция, че засаждането на нови дръвчета е качествено.